Здравейте, дами и господа! Аз съм Сойлуна Ей! А това Здравей! всъщност това не се казва Сойлуна Ей, А не го слушайте, той е тъп. Той не знае, той дори не знае колко е в ДБП. Кой не направи? Там, хайпес. Сега, кажа за какво съм Вижте, аз съм невидима. честната игра, честно. Добре, сървъра как искате да се казва? Следващия може да дадете коментари как искате да се казват сървърите ми. Може да ги използвам за нещо. Казва Леон Меси. Сега да измислим едно име. Ей, Дино, предложи едно име за сървър. Не, загубих. Галка мангалка. Тогава ти нечестната игра тогава. Чакайте. Колко имаме? 254 купи. Не пише... Само ли е? Трябват ни още 400. Не пише много. Опа. Не пише много добре. Искам Baby Dragon да пусна. Ля. О, не. Имам по-добра идея. Ще сме в село. Всички обичат село. Сега ще видите вълнуващия свят на селото. Уу! Ще видите колко е забавно. Но! Когато заради, ще се върна. Извинете, то заради няма нужда сега. Напускам паузата. Така. И колко много поне. Ама, какво сега ще си направя? О, мазе малко да смени живота ми. Каквото това е. Поне ще си имам дом. Някъде. Защо ми интересно? Това си за това. Не знам, че имаш. Сега е! Аз пък ще пусна тук Giant. Не стигам. Уй, стана. Мама мия, he will go again. Чао. Yes! Една такова замина, бро. Стига е, че... Мама мия, Baby Dragon пуснах. Мама.
Baby Dragon пуснах. Мама мия. You are go again. Мама. Чао. Аре, дай нещо. Уй. 60 секунди трябва да задържа. Не! Иди да трошиш. Не слушай като. Го забравете да бием. Да, Не. дай. Аре, бейби драгън, за какво ми е? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Както вече се 2, извини. 1, 0. Айде, матч овър. Бихме. Silver chest, мен. Може малко по-тихо. Silver chest. Не може. Хихи. Колко купички имаме вечнице? 285. Well done. Ей, тая Legendary много я обичам. Baby Dragon, мисля, че никога не трябва да се я махате. Според моето скромно мнение. И как ми? Само качалка на квадрат. Уй. Натам тръгни, бе! Да го забавя малко. Не, че го забавя много. Нищо не става. Абе, ти си мъртвец. Аз мога да играя така. Вкусно е това, Бейби Драгън е вкусно. Аз мога така. Аз ти малко грозно човече. Това време да се пъкат дърветата, ще отида за дървета. Ой, аз дърветата ще се пъкат стъклата. Той ще ги пъка. Стига е! Сам ли си унищожих пулата? Добре, бе, може да има толкова малумна игра. Няма да се хваля повече. Обещавам ти, Господи. Отивай да тушиш тунора. Бе, Айде отивай другаде, бе, намери си живот. Намери си живот. Бе, честно ли, бе? Добре, бе, човек, защо? Абе, аз като ти пусна Бейби Драгъна, си аут. Глед, Аджу. Абе, отиди да... Мразя живота си. 30 секунди ще get out. Get out, man. Get out. Като bleed out. Гино, от какво си? Добре, бе! Може да ти питам нещо? Не, нищо не може да ма. Добре. Айде, бе, Dragon Baby. И с това приключва нашия епизод. Ще се видим друго. Не забравяйте да се абонирате и да се връщате екипа. Довиждане!